Доброто от Черниче. Ходим на приключение. Сега, както винаги, първата част от разходката е най-трудната. Трябва да мина през 2 села и да се моля на Господ да не бъде изяден от кучета. Вижте, там горе има Щъркелче. Интересно, в това село няма нито една табела на казино. Само българския флаг. И ако ме питате мен, точно така трябва да бъде. Навсякъде. Тук сега при този големия български флаг, след този мост завиваме там надясно и отивам към следващото село Крупник. Тук искам да вкарам и поздрав за Крумоци Митли, който дойде да ми каже здрасти. Като цяло, ако ме засичате някъде, идете и ми казвайте здрасти. На мен това ми пълни душата. Вижте тук каква жълта поляна намерих, леле майко. Красотичка. Сега от тук още малко по асфалта и някъде трябва кривна наляво. Почвам да се катеря там нагоре. За сега няма кучета. Тук хода по една много хубава уличка. Много ми харесва. Улицата е хубава, ма бъде разстръмен. Вижте тук какви фенси стълби има. Ау, имат прекрасен парк. Много е красиво тук. Нямам много време да му отдела, обаче тук не си е много спокойно. И както обичам винаги да казвам, Гетишевското село, вместо да живея тук. И вие това не е хубаво. Тия овци ма отидат точно там, където аз трябва да отида. Лошо. Да, плана ми май ще се провали. Няма да го рискувам, няма да мина покрай тях. Ще търся алтернатива. Поиздебна ги тръгнаха нагоре, заедно с кучетата. Ето гледка към Крупник. Сега ако имам късмет, няма да се тръгнали където аз трябва да свия. Много бавно ще тръгна там. Ето кучето отсреща. За сега не ме лае. Ще продължа. В момента умирам от страх. Кучето някъде зад мене. Сега аз продължавам нагоре, тук нищо мога ми скочи. Не знам и овчара на къде е тръгнал. Да не е по моя път. Пътеката за сега е ясна и хубава. Кучето някак се озова пред мен отново. Имам чувство, че ще е приятелски настроен. Вижте каква красива гледка има от тук. Надолу към реката. Там май е Черниче, откъде дойдох. Горе се виждат заснежените върхове на потенциално Рила и Пирин. От Черниче до тук съм минал 4 км за 1 час с 280 денивелация. Обаче аз наистина ходя много бавно. Много ми се иска кучето и овчара да минат пред мен много по-напред. Понеже чух овците, точно на пътеката, където аз исках да се изкачвам нагоре, реших да поема по една обиколна пътека в по-ниската част тук, която също ще ме изкара там, където искам да отида, а именно Смолни връх. И просто ще се движа в по-ниското за доста голяма част от времето. За сега пътечка има и е приятна и зеленка. Много хубаво се ходи тук. Само се надявам да не хване да свърши някъде в нищото, защото е тогава вече е много лошо. И това тук не е много обнадеждаващо. Май ще го прескочим. Между другото, каракачанката я видях зад мен току-що. Мисля просто да спра да се тревожа вече и да приема, че това куче днес е тръгнало с мен да ме пази от нещо. Очевидно не ме лае. И така както си хода и бам! Гледайте каква гледка към Пирин. Братле, гад якото. Топ панорамичка тук. Най-вероятно ще имам много въртенета е така по тия деренца. Но пък се откриват постоянно някакви много готини гледки на хора, гледайте. Към Рила този път. Тук от тази поляна ми се откри много хубава гледка към Пирин. Вижте, това май е връх Пирин. Може и да говоря пълни глупости, така че някой да ме поправи. Много се виждат супер много снежни върхове. Това пак, ако не е Синаница. Вижте тук нагоре колко е живописно. Като от приказка е. А сам в джунгла. Тук е много зеленко. Много ме кефи. Ама не съм видял почти никакви цветя до сега. Но пък много се радвам, че пътеката съществува. Защото ако го бях закучил, тук връщането е бая. Вижте сега, тук намерих една гледка на тази скала. Това нещо мирише уникално. Вижда се много хубаво надолу към дефилето. Това долу е реката. Асфалтовия път за Гърция. Горе се вижда Пирин отново. С всичките си снежни върхове. Вижте е там.
гати дивотията, човек. Тук е много красиво, редуваш постоянно погледни места с гледки към Пирин и красиви зелени горички. Хора, намерих къща. Гледайте. Изключена. Дали пък няма гледка, а? Яко изоставено, ама тук е било яко да си живееш. Образцов дом. И насам си има рила. Там отсреща, вижте. Мисля, че намерих 10 от 10 полянката тук. Сега ще ви покажа гледката. Излегнал съм се. Дръвчета. Пиринката отсреща. Топ гледчица. Тук ще обядвам са. Красота. Обиколих цялата поляна, надявайки се да видя гледка към дефилето надолу. Ама няма от никъде. Само растителност. Продължавам си по пътя на живота. Гледайте колко прира тук. За първи път, как съм тръгнал, виждам толкова широк път. Не мога повярвам. Хора, вижте какво зърнах от тук. Това там отсреща е Мечкулския водопад в Пирин. Най-високия в Пирин. 51 метра. Сега като го видях от тук този водопад, трябва най-накрая да се хване да реализирам този преход от Стара Кресна до Мечкулския водопад с слизането в Черниче. Мисля, че ще е готино. Тук много готино погледно място. Отново към Пиринката. Обаче мен по-впечатлява тази скала тук отсреща. Много искам да се озова някъде отгоре. Този участък тук беше ужасен. Цялата пътека тук беше много обрасла. Изобщо не я видях къде е и просто си покатериха тук по това. Сега поне виждам някаква пътека. Пак излезнах на някаква поляна тук. Джунгла ме чака, като гледам. Пътя мина някъде е там страни наляво. Пътеката много рязко започна да не ме кефи вече. Пълно е с лабиринти, защото най-вероятно минават овци, кози, какво ти сетите. Просто не знаеш на къде я хванеш. Това на картата изобщо не рефлектира реалността тук. Вижте, тук има пък къща, направим се едно е като на хобит в земята. То не е къща всъщност, за животни е. Къщата най-вероятно е някъде там зад оградата. Солидна ограда има, къщата е там отсреща. Обаче не мисля да слизам чак до нея. Едва ли има нещо интересно, ще си продължа насам. Интересно, тук някой някога е гледал пчели. Вижте това вярче колко е кют. 12 км изминах по сравнително равно. Сега обаче почва много стръмно нагоре. Това ще е проблем. Опа! Здравейте! Кажете ми дали не е просто величествена гледка това. Зеленко и кравички. Няма ги притеснявам. Тук намерих пък цяла поляна с див слънчоглед, гледайте. Леле! Обожавам цветя, човек. Вижте, тук на тази мотка са тръгнали орхидеите вече. Тия са много ранни. Този склон тук е може би най-доброто ни откритие. Пълно беше се цветя малко по-надолу. Слънцето грее много готино. Много е приятно тук. Издрапал го склона, откри се там гледката пак към Пирин. Сега обаче ще трябва малко да му слезна. Аз искам да отида на червената скала. Открих още една ограда на къща. Предполагам е паднала тук, ще мога да... Е там отсреща. Само че като гледам природата си я е превзела. Да, няма да мога да погледна. Но и тук определено има огледката. Един път. Имаше пътека, аз съм идиот. Вижте от сколколичка. Ето е каштурката. Тук май идват хора. Да, заключим с катинарча. Jesus. Let's scare the shit out of me. Ще се връщам. Чак сега успях да метна. Е това там долу за кравички. Чуват си на сянка. Тук накъдето и да погледна крава.
надолу. Глеждам нагоре, крава. Нагоре. Елят. Ето ме е на поредната красива поляна. Там па с крави отново. Имат си топ гледчица. Тук са даже крави и кончета на едно място. Така. Идея си нямате колко се радвам, че ходя по адекватен път в момента. 15 км съм минал до сега, почти си цяло в джунгла. Хора, мисля, че от тук ми се откри гледка към Вихрен. Ако не се лъжа е това. Това сега трябва да е премката между него и Кутело. И ето в облаците май е кончето. Ето това е червената стена. Всичките тия скали, тук е целият този каманак. Това се води червената стена. С гледка към Кресненското дефиле. Там долу е Кресненското ханче. И вече там в далечината отива към Кресна. Пък е тази планина в далечината. Това е Беласица. И не знам дали е същото куче. Моля те не ме нападай. Обаче трябва да се връщаме там нагоре са. Аз имам 3 часа и 40 минути да изкача Смолни връх и да слезам в Крупник и в Черниче, за да си хвана влака. Имам галното чувство, че ще го закърша, ако не се стегна. Обаче не е джунгла, а е черен път. Много е жълто е тук навсякъде, между другото. Доста е гадно, когато си минал 16 км с 1000 денивелация и се окаже, че имаш още около 400-500 и то стръмни метри за изкачване те първа. Господине, на пътя сте ми, моля, не ме карай да обикаваме. Изключително необезпокоен, между другото. Въобще не му пука. Another one. Hello. Зън. Кепче. Виж от тук каква зелена се вижда. Това отново е Малешевска планина. А е там най-горе е връх Алабурун. Има станция. Много красив връх. От него също има брутална гледка към Пирин. Препоръчвам го. Това че от тук е абсолютно навсякъде, гледайте. Поляни, колко щеш. Тук съм вече почти на връх Боро. Вижте колко надолу останаха ветрогенераторите. Там горе вече има много хубава гледка към Вихрен. Пирамидата на Пирин. Добре, сега за какво ме караш да слизам, да му се не види? Трябва да го изкача после това цялото. Върха ми е някъде там горе. Някой е секал тук. Има и тракторче. Там е много красиво, между другото. Смолни връх е някъде там горе в гората. Това път обикалям, но влиза е така отясно. Аз обаче мисля да се тук нагоре. Не мисля, че някога ми е било по-тегало на преход. Това връх направо ме изцежда целия. Сега нататък мисля да се кротна и да не планирам толкова големи приключения, защото или съм много стар вече, или просто съм извън форма. Добре дошли на Смолни връх, 1233 метра. Ето отново врътка към величествения Пирин. Все още се вижда кончето и Вихрен. Надолу към Кресна и дефилето. Към Беласица. Насам имаме към друга част на Малешевска планина. И там горе е връх Алабурун и зелени поленца. Красота! Имам 2 часа и 25 минути да слезна в Черниче. Трябва да спра да се размотавам. Може би няма да правя толкова много включвания вече, защото наистина трябва да забързам хода. Денивелацията, която съм изкачил е над 1500 метра. До сега съм изминал 20 км. Мисля, че имам още 10 додолу. Много се надявам да няма повече изкачване нагоре-надолу. Тук вече почвам отново с гледката към Рила. Пътя е доста добре. Не е джунгла. Черен път, ходи се добре. Мисля, че ще се справя. Тази планина, между другото, е изключително подценявана с красотата си. Имаш много красиви горички, имаш джунгли, имаш поляни. Много е яко. Това връх е там отсреща, има интересното име Машин Преслап. Няма го качвам обаче, защото няма да видя нищо по-различно. Ще го подская от тук. Много чувам камбанки. И там господата крави отново ме гледат. А мен пъти ми е точно на там. Пичове, I mean you no harm.
Само минавам. Където погледнеш тази планина, все хубави гледки. Вау, зеленина на макс. От тази страна е много зелено. Ако се бех качил от тук, също ще да е супер яко. Не, че от джунглата не беше яко, де. Това тук е магия. Чуйте птичките само. Тук са при тия каманаци, аз съм някъде там надолу. Значи на картата съвсем леко е натам, има камерка за някаква гледка. Ще се отклоня съвсем за малко, за да я видим. Само леко не е натам, по пътеката ми е някъде тук у гората. Ами ето я гледката. Определено мисля, че си заслужава. Цветно, готинко, красивичко, хълмчета, слънчице. Кефи ме. Върнах се обратно при каманаците и тръгнах да слизам от тук. За моя голяма изненада на гледката срещна хора, които ми казаха, че са качили от тук, така че на теория би трябвало да нямам проблеми с слизането в Крупник. Тук си намерих подкова. Мисля си я тафа за късмет. Тук вече слезнах доста надолу. Пътя започва да придобива някакъв нормален вид. Малко обаче идва и момента на истината. А именно дали ще успея да слезна в селото безпроблемно. Ето го срещу мене. На финала съм. Бате, как ще слезна на гробището, бе. Аз не съм добре. Среща чувам кучета. Супер. Тук тази пътека е заградена на някой имот. Сега ще трябва да се качвам нагоре да търся алтернатива. Успях да слезна някакси. Имам 50 минути да стигна до Черниче. Тая чума тук ми спаси живота. На целия маршрут няма никаква вода. Ето ме обратно при църквата. Вижте, зайче. Вау. По принцип не бих отказал един автобус да ме хвърли до Черниче. Едва ли има. Мила родино, си земен рай. Тук ще ползвам да поздравя всички от Черниче, Симитли и Крупник. Имате уникална планина, хора. Ето ме обратно на гарата, имам 20 минути до влака. Целият преход 1575 денивелация, 28,5 км за 8 часа. Прибиване. И с това слагам край на това видео. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Чакам влака след точно 20 минути.